Здравейте! Добре дошли в моето студио! Днес продължаваме с пилатес през пролетта. Радваме се на времето навън и сме с ластик. Грабвайте по един ластик и нека да започваме. Приготвила съм ви около 30-минутна тренировка и ще загреем супер. Така, оставяме ластика в страни и започваме с една лека загрявка. Вдишваме дълбоко, вдигаме ръцете хубаво нависоко. И отпускаме долу с издишането. Вдишайте дълбоко, встрани ръцете. И издишаме, отпускаме. Нека да усетим как разширяваме гръдния кож в страни. Вдишваме. И издишаме. Издължете хубаво през гръбнака, така че ушите да са върху рамената, рамената върху гръдния кож. Гръдния кож върху таза, таза върху петите. Насочваме тазобедрените кости надолу към петите и започваме да спускаме брадичка към гърди. Извиваме гръбнака в буквичката с корема. Хубаво притискаме навътре. Може би сгъваме колена. Загряваме и раздвижваме гръбнака, вдишваме долу и с издишането бавно издължаваме нагоре. Ръцете са до тялото, вдишваме и спускаме надолу. И пак вдишваме и вдигаме горе. Още веднъж вдишваме. Спускаме надолу. Задържаме тук за момент. Отпуснете хубаво тялото. Може леко встрани бедра и стъпала да отпуснем, за да е удобно. Дишаме няколко пъти тук. Насочваме хубаво талията нагоре към тавана или към небето, където и да сте. И бавно започваме нагоре да подреждаме отново гръбнака. Вдигаме ръцете, вдишваме и с издишането хубаво усукваме като двете ръце в страни. Издължаваме се, едно правим шпагат с ръце. Вдишваме. Хайде сега лявата ръка назад. Таза гледа напред. Отново вдишваме. Усукваме хубаво. Поглеждаме назад. 4, 5, 6. Хубаво двете посоки. 7 и последно 8. Отиваме в началото на постелката, десен крак хубаво назад, двете ръце долу и спускаме таза надолу, отпускаме хубаво тук. Вдишваме, вдигаме ръцете и с издишането сложете ръцете на постелката и избутваме таза назад в контрашпиц, преден крак. Вдишваме, малко по-активна разгрявка и издишаме назад. Вдишваме. И издишаме назад. Още веднъж вдишваме. И издишаме назад. Сега ръцете са на постелката. Отиваме в планк и десен крак напред. По същия начин. Вдишваме ръцете назад. И издишаме. Разтягаме. Вдишваме. И издишаме. Още два пъти вдишваме. Назад. И изпъваме. Хубаво раздвижваме през тазобедрените стави и цялото тяло. И отново сме в планк. Издължете хубаво. Стегнете седалището. И броим 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Колената на постелката. Таза назад към петите, може би стъпваме тук в дълбок лег, взимаме си ластика с нас, вдигаме таза горе и се изправяме. Ластика го слагаме над колената. Първата част на тренировката ще бъде една мини-хит тренировка, всъщност горе на постелката. Започваме с клекове, десен крак в страни, клякаме, прибираме в център, ляг в крак в страни. И през цялото време, всъщност тук правим в 1-3 клека. В страни, в център, другото ни страни, пак в център, дясно, център, ляво, център. Трябва да намерите ритъм. Вдишваме, издишваме равномерно. Малко по-бързо темпо тук. Не броя в момента. Ще видим колко ще направим. Издължете хубаво. Ако има болки в кръста, може да преберете леко таза навътре и надолу, да насочите тазобедрените кости и от тук продължаваме. Страни
И приклякаме. Таза винаги е леко долу. Притискаме хубаво пъпа навътре. Работят коремните мускули. Имаме още 3, 2, 1. И вдигаме горе. Хайде, от тук сме в планк. Изпънете хубаво, избутваме се. Десен крак в страни, връщаме. Ляв крак в страни, връщаме. Десен, ляв, десен, ляв, десен в страни, ляв, да усещаме съпротивлението с ластика. 7, 8, 9, последно таза не се движи, 10. Изправяме се отново горе, правим клекове и вдигаме пети горе. Вдишваме, таза отива хубаво назад, не е нужно да е ниско, притискаме коремни мускули и вдигаме пети. Вдишваме, вдигаме горе, отново запазваме баланс. Гледайте да избутвате колена навън, да има винаги съпротивление в ластика, да винаги изпънат. И издишаме горе. 9, 10. Хайде отново в планк. Внимаваме сега тук. Коляното влиза към център на тялото. Бавно избутваме. И избутваме. Хубаво притискаме коремни мускули. 5, 6, 7, 8, 9, 10 и отново таза назад. Стъпваме хубаво на стъпалата и вдигаме горе. Последната част от тази лека хит тренировка ще бъде клек и избутване в страни колената. Таза отива хубаво назад. Издължаваме през гръбнака и в страни. Вдигаме горе. Спускаме долу и избутваме и вдигаме. 3, 4, 5, 6, 7 навън, 8, 9, 10. Хайде отново в планк. Този път спуснете ластика малко под колената. Трябваше да го направя предварително. Вдигаме краката нагоре, не високо. 1, без да движим таза. 2, 3, 4, 5, 6. Стягайте седалище и предно бедро. 8, още 2 всеки един крак. 9, последно 10. И отново колена долу. Детска поза, хубаво избутваме. Таза назад към петите, ръцете напред, отпуснете чело. И продължаваме. Така, хайде. Нека да сложим ластика малко над колената. Нека винаги има съпротивление, така че ластика да е изпънат през цялото време. Ръцете са напред, вдишваме, издължаваме през гръбнака и с издишането започваме да заобляме гръбнака и да спускаме гръбнака назад и да го връщаме горе. Спускаме полу рол даун правим и връщаме горе. Спуснете, отпуснете рамената, да няма напрежение в рамената и връщаме горе. Усещаме, че с всяко едно повторение загряваме и успяваме да спуснем гръбнака прешлен по прешлен, така че кръста да докосне земята. Сега спираме някъде по средата и разменяме дясна ръка нагоре, лява долу и продължаваме. Притискаме хубаво коремни мускули навътре, колена в страни. 5, 6, 7, 8 и горе. Още веднъж спускаме и този път движим краката. Ръцете са напред, вдигаме бавно десен крак,
връщаме ляв, връщаме десен, не бързаме ляв. Слънцето пече много сериозно, добре, че съм със слънцезащитен, другия път и с шапка ще бъда. Ляв, всеки крак още веднъж. Хубаво притискайте навътре корема и се изправяме. Спускаме долу, вдишваме и с издишането бавно надолу. Нека главата остане на постелката, ръцете също. Вдигаме само десен крак на 90 градуса. Ръцете зад тила с издишането. И избутваме. Нека усетим еластика. Спускаме бедрото надолу към земята. И връщаме. 2. И връщаме. 3. 4. 5. 6. 7. Задържаме 8 и движим крака с ръцете. 1. Вдишваме. 2. Нека ръцете не падат по-далеч от ушите. 4. Правим 6 тук. 5. И задържаме горе 6 за вариация на стате. Вдишваме 2, 3, 4, 5. Издишаме 2, 3, 4, 5. Равномерни махове с ръце. Нека маховете и дъха ви са в синхрон. Вдишваме. Издишаме. Хубаво притискаме навътре коремни мускули, ребрата надолу към таза. И бавно със следващото издишане отпускаме назад. Същата серия с другия крак. Вдигаме ляв крак. Ръцете назад с издишането. Вдишваме. И издишаме 2, 3, 4, 5, 6, 7. Задържаме горе 8, само крак. 1, 2, 3, 4. Задържаме крака горе, махове. Вдишваме и издишаме. Хубаво издължаваме през таза. Таза е неподвижен. Вдишваме. Издишаме. Още веднъж вдишваме. И издишаме. И отпускаме назад. Ръцете са до вас. Продължаваме с серия мост. С издишането започваме бавно, прешлен по прешлен, да вдигаме таза горе. И се намираме нашия мост. Вдишваме и с издишането спускаме надолу. Отново леко изпъваме еластика. И пак с издишането още веднъж спускаме с артикулация. И последно ще задържим горе. Задържаме горе и от тук започваме да вдигаме петите извън постелката и да ги спускаме долу. Вдигаме пети и спускаме. Стягаме хубаво седалището. Не искаме да движим таза надолу и нагоре, а само пети и вдигаме. Изпъваме еластика в страни леко колената. Още 3, 2, 1. Задръжте горе. Хайде сега спускаме само седалището надолу и вдигаме горе. Вдишваме и вдигаме. Вдишваме и вдигаме. Много пече. 4. Хубаво стягаме. 5. 6. 7. Ще задържим горе. 8. И сега отваряме в страни. Спускаме долу. Все още петите са извън постелката. Отваряме, спускаме 2 в 1. Правим 3, 4, 5, 6, 7, 8. Хайде, задръжте пети още малко, ръцете към небето или тавана. И сега бавно, прешлен по прешлен, отпускаме надолу таза. Ръцете са до вас отново. Вдигнете краката на 90 градуса. Преди да приключим с серията за
център на тялото и корем. Ще направим още едно упражнение, малко подобно на Double Leg Stretch. Отворете леко бедра в страни. Събираме колена с лакти и спъваме. Вдишваме и издишаме. И издишаме. Контролът тук е във вашите ръце, бавно. И не бързаме. Правим още 3. Изпъваме еластика, бедра в страни. Последно задръжте. Лакти към колена. Хубаво събираме горе. Корема държи. И отпускаме. На 90 градуса са колената. Усукваме леко на едната страна. И след това на другата. Спускаме бедра на една страна. И след това на другата правим лек масаж. Раздвижваме кръста. Бедрата изпънати в страни. Изпъваме еластика. Няма значение дали рамената се движат или не. Важното е да не движим самостоятелно бедрата заедно. Местим таза надясно, в център и след това ляво. Отпуснете долу и отиваме на една страна. Ръцете са... Едната ръка поддържа главата. Тук краката са на 90 градуса. Колената също. И започваме да вдигаме горе и да спускаме. Само, че няма да отпускаме до-долу, тъй като искаме през цялото време еластика да е изпънат. Вдигаме и спускаме. 5. Останалата част от тялото отпусната. Издължаваме през врата. Хайде още 3. 2. 1. Изпънете крак и започваме да движим отново, правейки полукръг. Хубаво високо кръга и избутваме назад, докъдето можем. Спускаме. Важното е таза да не се движи. Искаме също така да не движим горната част на тялото, да не се клати назад и напред. И докъдето може спращаме крака. Хайде още 3. 2. 1. Коляно към коляно и хубаво вдигаме високо крак. Коляно към коляно и нагоре отваряме бедро, затваряме. Отваряме коляно към коляно, затваряме. 5, 6, 7, 8. Вдигнете подбедрици, стъпала заедно. Последно отваряме хубаво, избутваме нагоре. С контрол 2, 3, 4, 5, 6, 7, последно 8. Отпуснете долу, браво. Хайде отиваме на другата страна. Отново отпуснете глава върху долната ръка и започваме да вдигаме горен крак. 1, 2, 3. Избутваме хубаво. Тук правим 10. 4, 5. Опитваме се таза да не пропада назад. Ако трябва, задръжте, за да има повече контрол с ръката, с която е свободна. Хубаво вдигаме горе. Последно изпънете крака по кръгове. Правим, доколкото ни е възможно, напред. И вижте докъде стигате назад и надолу. Тук на мен ми е по-лесно и успявам малко по-дълбоко да спусна крака надолу и назад. 3, 4, 5, 6, 7, последно 8. Хайде сега коляно към коляно и отваряме високо нагоре. Вдишваме и издишаме. Опитваме се движението да идва от тазобедрената става. Хубаво избутваме еластика. Не е лесно. 4, 5, 6, още 2, 7, 8.
Вдигаме подбедрици, последно упражнение тук. Отваряме 1, 2, 3, сменили сте 4, 5, 6, още 2, 7, последно 8. Отпуснете, вдигаме горе. Продължаваме с серия маса и след това вече ще махнем ластика, за да... Хайде, десен крак отива назад. С лявото коляно може да защипите ластика, за да не ви се движи. Ръцете са под рамената, бедрата под колената. Изпъваме бавно десен крак, издължете през гръбнака, прибираме пъпа навътре и започваме да вдигаме високо крак и да го спускаме. 2, 3, 4, 5, 6, бавно, 7, задръжте високо горе в контрашпиц, сгъваме коляно високо, под бедрица сгъваме, а коляното стои високо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Задръжте сгънато коляно, пулсации. 1, 2, 3, 4, 5. Прибираме корема, издължете, не забравяйте за формата на тялото. Последно 8. Отпускаме. Защипваме ластика с дясното коляно, изпъваме ляв крак назад и започваме да вдигаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Задържаме високо. Сгъваме под бедрица в контрашпиц и спъваме. Високо коляно 2 и спъваме. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Хайде, пулсации. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Детска поза. И последно тук. Слагаме ластика над колената отново. Леко в страни. И с издишането под петете пръсти вдигаме горе колена, да усетите как бедрата изпъват ластика в страни и отпускаме. Вдигаме горе и отпускаме. Вдигаме и отпускаме с издишането. Движим надолу и нагоре колената, като не ги разгъваме. Задръжте горе. Хайде сега се опитваме. Дясното коляно към ляв лакът и връщаме обратно. Ляв лакът, ляво коляно, десен лакът. Хубаво усукваме. 5, 6, 7, последно 8 и отпускаме долу. Супер! Махнете ластика. Нека тук да разтегнем в поза русалка. Седнали сме хубаво на тазобедрените кости. Подбедриците сочат наляво. Вдигаме дясна ръка горе и с издишането издължаваме през гръбнака и спускаме хубаво наляво. Изтеглете лявата ръка в страни, но нека да докосва земята за хубава опора. И сега с дясната ръка издължаваме още по-надалеч. Ръката да е над ухото. И сега на другата страна, дясна ръка на постелката. Може да сгънете лакът и разтягаме с лява. И обратно. Още веднъж. Сега обръщаме краката на другата страна, така че подбедрици да сочат надясно и вдигаме първо лявата ръка. Дясната докосва земята и с издишането хубаво в страни. Да усетим как разтягаме странично тяло тук. Разширяваме хубаво междуребреното пространство и след това на другата страна. Тук сгъваме лакът и пак още веднъж.
Хубаво изпънете, съберете пръстите на ръката и връщаме горе. Правим една вариация на тизер и след това малко горна част на тялото. И мисля, че ще бъде чудесна тренировка за днес. Събираме хубаво пъпа навътре и започваме леко да спускаме таза назад. Може би усещаме опашната кост. Сега започваме да прибираме пети навътре. Приплъзваме, така че повдигаме петите и запазваме баланс тук. Може би вече стъпалата са извън постелката. И сега започваме да редуваме десен крак. Изпъваме хубаво, връщаме и ляв крак. Десен и ляв. Пак десен. Показвам и по-лесен вариант. Може краката да докосват земята, за да ви е по-лесно. И сега включваме, или по-скоро изключваме помощта на ръцете и започваме да движим по същия начин под бедрици. Сега се опитваме да задържим краката изпънати. Леко повдигаме ръце, събираме коремни мускули навътре, издължете, отпуснете рамена и връщаме. Разтягаме хубаво върху бедрата тук. Може да сгънете колена, вижте докъде стигате. Отново се връщаме в поза масичка и ръцете са под рамената. Точно бедрата, колената под бедрата и започваме да правим лицеви опори за трицепс. Спускаме лакти назад към колената и вдигаме горе, без да движим таза назад и напред. Спускаме и вдигаме. Продължаваме за още 5 и вдигаме. Издължете 6 през гръбнака. 7. Не движим таза назад и напред. 8. Правим 10. 9. Последно. 10. Дясна ръка зад ухото. Хубаво повдигаме леко лакът, така че да не го виждаме. Вдишваме, усукваме хубаво нагоре, поглеждаме нагоре и с издишането нека лакът го спуснем към ръката на постелката. Вдишваме, усукваме и връщаме. Вдишваме горе и издишаме долу. Последно. И издишаме. Върнете ръката, същата дясната ръка, приплъзваме напред, а сгъваме левия лакът към постелката, надолу и тук разтягаме дясното рамо. Връщаме горе, другата ръка, лявата ръка, дигаме хубаво лакът, вдишваме горе, усукваме. Гледайте да не движите през таза тук. Хубаво натискаме колената към постелката. Дясната ръка също ни помага за повече опора. Последно. Хайде същата ръка, изпъваме напред, а сгъваме десен лакът надолу, разтягаме през рамото и връщаме. Отново сядаме с кръстосани крака. Слагаме ръцете върху бедрата, нека в страни да съм. Ръцете са върху колената, вдишваме, извиваме гръбнака хубаво нагоре в котешки гръб. И назад. Вдишваме горе, извиваме. Гърди към тавана или небето и издишаме. Още веднъж вдишвам. И издишаме назад. Ще завършим тук. Долу на постелката. Седнете така, че да ви е удобно. Вдишайте дълбоко. Може да отпуснете ръце върху бедра и да затворите очи за момент. Усещаме все още, може би, пулса леко зачестен. Дишаме дълбоко, за да го успокоим. И сега, без да отваряме очи, си даваме по една целувка. Една прегръдка. Отваряме очи и продължаваме с следващите задачи от деня. Много ви благодаря, бяхте чудесни. Благодаря, че бяхте с мен. Наистина го ценявам го. Не забравяйте да харесате видеото. Не забравяйте да се абонирате
И не забравяйте да се движите. До скоро!